Много ясно, че не излезе. Не съм разкачил пружината за централната стойка. Как се разкача пружината? Да се направо за. И гледате да не останете без пръсти. Че няма да стане на. Да. Има вероятност голяма, нали? После да се нуждаете от нова пружина. Защото и лесно се чупат. Имаше един мотор, не знам, чезе ли беше и жели. Не, всъщност какво чезе, какво е же. Пружината беше закачена на някаква простотия. Аз не направо това на някаква простотия беше закачена пружината. И можеше да се отпусне на ръка и да се извади много лесно. Ще трябва да мина нататък. Си има една кукичка, с която се дърпа по принцип и се сваля, ма нямам такова нещо. Затова е кълча на ръка, защото отгоре е абсурдно просто да излезе. Абсолютно абсурдно. Някой ще каже, че трябва да сложа мотора на централна стойка, тогава свалям пружината, ама не. Няма стане просто. И в двата случая опънато. Добре. Това да излъжа от тук. И ще стане. Добре. Тъй. Продължаваме с отварянето. След почупване трябва да изпадне заедно с манивелата. Добре. Я да се разглобим още неща. Трябва да се мисли преди цялата работа, ма кой да мисли. Как ще излезе? Как ще излезе, като стъпенката пречи? Ако някой се чуди какъв е проблема, проблема е вероятно или малката пружина, която притиска двете колелца на храповите, който зацепва за манивелата, или двете колелца са се изронили. А може и само едното. И като се изронят, няма зацепване. И аз реално вчера, както си ритах, чу се едно штрак и манивелата не остана надолу, защото това вече ми се случило. Като стане надолу, значи е голямата пружина и всичко е точно, сменя се по същия начин. Само че след штракването манивелата се връщаше, но нямаше никакво зацепване. Сега ще видим какво е. До минутка. Ще се разбере. Сега вече трябва всичко да излезе от раз. Та. Това е цялата конструкция. Само да не окапеме тук. Така. Ясно. Закладвам се.
на телефона да покажа. Така. Тук всичко е точно. Проблема това долното колелце, защо не зацепва? Тук трябва да се притиска от пружинка. Пружинката е няма. Тя е на парчета, вероятно. Ето тук отдолу си пружинката. Гледам, че половината липсва. Това колело в естествено състояние трябва да е постоянно зацепено. Затова тук горе. Така, как действа цялата простотия? Ще го обясня възможно най-кратко. Ако някой не знае, нали? Ето тук така. Си тази джача. И тя тук има една гърбица. Тук е ниско, тук е високо. Когато завъртим манивелата, ето това пинче в момента седи на високата част, която е по-надолу. И манивелата седи отцепена. В момента, в който натиси манивелата, това пинче се пързаля тук отдолу и се качва нагоре и позволява това колелце да зацепи. Обаче, за да зацепи, трябва нещо автоматично да го бута отдолу. В случая е малката пружинка, която се е скъсала сигурно, защото аз не виждам да напъва нещо. Не виждам и това колело да играе нагоре-надолу, то е просто блокирало. Сега каква е цялата работа? Това ви остава прекалено дълго, ще го спра. Но цялата работа е, че сме взели каквото трябва. Ето тези двете колелца и пружинката. И втори инженер Красимир Ангелов влиза. Така. Краси, заповядай. Беше на тестов полет с ЕТЗ-то. Ще поздравим Мусев. Специален поздрав за инженера на републиката. Да.